Мечтали ли сте за стена от стъкло? Имате я. Нио Тролпласт. За първи път в България започнахме производство на иновативен стъклопакет с 4 стъкла и термопластичен дистанционер. Той осигурява 25% по-голяма изолация от тройния и уникална шумоизолация и здравина. С Тролпласт вашите жилища са още по-тихи, още по-топли, още по-уютни. От Тролпласт. Всички тук различни сме, да си приличаме. Видики децата си обичаме. Всеки за детето си, на всичко е готов. Щупалино дават грижа и любов. Живеем различно, но обичаме еднакво. Търсете новия двоен компакт диск Празник приказките с звездите на телевизия Планета Folk HD. Новият двоен албум Празник приказките начин при вас. Готов ли си за смарт офертите на Viva.com? Само този месец до 90% отстъпка за над 150 смарт устройства. Смартфони, таблети и смарт аксесуари от Apple, Samsung, Lenovo и още топ брандове на супер цени с планове Unlimited. Избери умно, спести повече. Само от Viva.com.